Националната хуманитарна гимназия в Благоевград е единственото училище в областта, където учениците могат да развият таланта си и да научат техниките в изобразителното изкуство. Какво е мястото на модерните технологии в обучението по изобразително изкуство и какви умения придобиват децата? В студиото ще разговаряме с Илия Филипов, учител по изобразително изкуство в хуманитарната гимназия в Благоевград, и Петя Петкова, ученичка от 10-ти клас от паралелка по изобразително изкуство, която в момента е подредила и своя самостоятелна фотоизложба в гимназията. Здравейте! Здравейте! Господин Филипов, както вече каза, хуманитарната гимназия е единственото училище, където децата могат да се обучават в паралелки по изобразително изкуство, по музика. Но питам ви, като преподавател по изобразително изкуство, какви са съвременните тенденции на обучението по изобразително изкуство, които вие прилагате в работата си с учениците? Старая се да съчетавам две тенденции. Традиционно преподаване с овладяване, естествено, на сюжета, на техниките на изобразяване, на композицията, тези неща, които по принцип изобразителното изкуство си е традиционно изкуство. Акцентирам върху традиционното обучение, а съвременното е, че стимулирам във всеки ученик по-отделно подхода, личностия към него и да му изкарам желанието за лично творчество, за изграждане, което става бавно, на собствен стил, на собствени търсения. Използваме и мултимедийни презентации на художници от различни стилове, от различни епохи, като примери. В общи линии съчетаваме тези неща, овладяването на инструментариума в изобразителното изкуство с съвременните възможности на интернет, които предоставят необходимата информация от галерии, от съвременни художници, от традиционни художници, за да могат да противопоставяме съвременното на традиционното изкуство. Вие като преподавател по изобразително изкуство усещате ли как през последните години има силно влияние модерните технологии върху това как мислят, какво искат да изобразят, как творят децата? Аз усещам до някъде негативния ефект върху тези съвременни технологии, защото почти всички са на телефоните, във Фейсбука. Хубаво е човек да има достъп до тези технологии, до глобалния свят, да има комуникация. И единственото, което е хубавото, че веднага може човек, когато по време на урока, да даде пример, благодарение на тези технологии, с художници, които по интернет ги пускаме, по разните канали, които са, и да визуализираме всъщност концепцията за отделния си урок. Другото, което е, че много мои ученици, които си имат самостоятелни изложби, правим в гимназията, си снимат картините, си ги пускат в сайтове, в Фейсбук, в интернет пространство и така стават много по-бързо и много по-лесно известни. Така че аз съм за съвременни технологии. Тоест предоставят един много по-бърз достъп. По-лесен, да, по-бърз достъп. Аз им казвам, вместо да играете на игри в телефоните, вместо така да си чатите, просто го използвате телефон, дори в учебно време даже карам някои ученици, които ме питат по какъв начин да го направят това. Аз им казвам, вижте този художник, примерно, от разен канал, от разен сайт. И като нагледен пример, и то веднага става. Петя, защо избра да учиш в Националната хуманитарна гимназия и към какъв жанр от изобразителното изкуство се насочваш? Преди време в 6-ти клас за първи път мисля, че участвах в състезанието за хляба наш. Тогава правих с господина ми по изобразителна мозайка и за късмет и за щастие спечелих първо място. И може би оттам започнах да се интересувам малко повече. Не съм ходила на уроци. Уча се сама. Брат ми също е завършил тази гимназия и от него знам много неща. И просто ми хареса, допадна ми като идея и за в бъдеще ще ми помогне в това, което искам да уча. А ти преоткриваш ли с всяка изминала година, като се обучаваш в хуманитарната гимназия, себе си като творец? Напитваш ли вече своя, така да се каже, творчески пулс? Да, може да се каже. С всяка изминала година виждаме твоя фотоизложба в момента. Да, с всяка изминала година виждам кое ми допада повече като жан и като стил. Като тръгна от нещо, което започвам да рисувам, ако не ми допадна, го оставям, започвам нещо друго. И по този начин разбирам кое ми отива като стил и като може би лесен начин на изработване.
Каква е поставената задача в фотоизложбата и какво най-много те впечатли? Фотоизложбата, фотографията ми е хоби. Преди 2 години ми подарих фотоапарат и обичам, когато ходя по екскурзии да снимам. Идеята ми е като цяло с тези снимки да покажа на хората природата, такава каквато е. В днешно време с тези технологии много хора използват Photoshop. Аз не съм фен на това. Предпочитам да покажа природата такава каквато е. Това, което виждаме, да го покажа и на хората чрез снимките. Природата ли представяш досега? Това ли си заснела? Да, природни картини? Повечето са ми природни, като имам и няколко... Не съм правила изложби, но имам хора, най-вече деца, по разни детски рождения и така нататък. Впечатлявате, може би, състояние на хора? Да, може би радостните моменти на семейства, на деца и така нататък. Господин Филипов, как провокирате учениците да развият своите заложби? Ето, оказва се, че Петя има страст към снимането, представянето на различни пейзажи, картини. Провокацията е просто ги държа свободно да избират това, което искат първо да нарисуват. Разбира се, съобразяваме се с програмите, нали, като теми, които, нали, са насочени точно към овладяване на инструментариума, нали, да могат да го нарисуват. А главното, което искам да ги провокираме, да си бръкнат в себе си, да си намерят това, което най-много ги, нали, така, да си хванат тази струна, която, нали, най-хубаво ще звъни, за да може да я използват, нали, този звук, този вибрация на душата им, за да може да си открият лично това, което те искат да си представят, а пък вече това, което го придобиват в училище, благодарение на нас, учителите, инструментариума, им идва вече в помощ, за да могат да си го реализират и да си покажат точно това, което са те, без да се срамуват, без да срамуват да си го покажат. Аз затова стимулирам всеки, който иска да направи самостоятелна изложба. В училището винаги му помагам, винаги реализираме тези изложби и децата са доволни. Ето на Петя, например, къде е най-силната страна? Вие като неин преподавател. На Петя, според мен, доколкото я познавам, най-силната страна е точно в фокусирането в емоционалното състояние и в картините, и в фотографиите. Намирането на този момент, в който някои казват, сега ако имах апарат да го снимам, нали, но повечето, нали, не носиме веднага апарати. Сега с телефоните, модерните, нали, с камерите могат винаги, но или хората ги мързи, или просто забързани в ежедневието, докато тя се спира и си улавя точно този момент, който да може и ние, като гледаме тази фотография, чрез нейния поглед, също да доловиме тази емоция. Примерно, ако снима животни, те изглеждат като портрети на животни. Ако снима пейзажи, нали, човек като види тази фотография, вече добива представят, нали, за природата, за нашата природа, за красотата й. Петя, след като завършиш образованието ти в хуманитарната гимназия, мислила ли си на къде ще продължиш? Да, за момент идеята ми е Санкт-Петербург. Имам намерение да се занимавам с интериорен дизайн и архитектура. И може би за сега това е нещо, което най-много искам. Преди да продължим с разговора в студиото, нека видим репортаж, който направи екипът ни с зрелостници от паралелките по изобразително изкуство в хуманитарната гимназия. Те вече подготвят своите дипломни работи, които ще покажат в ежегодна изложба в края на учебната година. Петър Зайков и Тодор Гоцев, които са зрелостници в Националната хуманитарна гимназия, казват, че са избрали да изучават дърворезба, защото според тях много малко млади хора проявяват интерес към това изкуство. Защо избра дърворезбата? Дърворезбата, защото беше нещо ново, което до сега не ми било предлагано като... Защото, нали, 3 години рисуване, графика, живопис, тези неща и малко или много почва да става еднообразно. И нещо ново. Реших да опитам. Радвам се за което. Петър и Тодор в момента изработват своите дипломни творби, с които ще се представят и в ежегодната изложба на зрелостниците в Националната хуманитарна гимназия през месец май. Моята дипломна работа е вид кораб, който се използва, нали, на времето, с идеята, че в момента може да се използва за да се сложи бутилка вино вътре, да украшение. Нали. Направена от липа. Маската е от орех.
твърдо дърво, което се оформя трудно, обаче става много по-добре. Детайлите се изразяват много по-добре с по-твърдо дърво. И макар че след по-малко от половин година Петър и Тодор ще получат своите дипломи, все още не могат да кажат, че ще продължат и в бъдеще да се занимават с изкуство. Може би всеки е свикнал и така наложено от обществото да си избират по-елитни професии и може би това е и резултата, който повечето се ориентират към право, някакви други науки, било то математика, химия или с рисуване все по-малко хора продължават да се занимават. Ивайло Биляров е завършил специалност дърворезба в Националната художествена академия. Сега, освен че е преподавател в Благоевградската хуманитарна гимназия, се занимава с дизайн на авторска и бутикова мебел. Иска да научи учениците си на този занаят, който според него може да им осигури добра професионална реализация. Господин Филипов, работите ли индивидуално с ученици от гимназията, за да развият техните, индивидуалните им способности? Главно, откакто съм учител в гимназията, това ми е най-голямата цел. Въпреки че обръщам внимание на целия клас, поставям темата, разгръщам темата, всеки, който има нужда и виждам, особено тези, които са най-будните и най-талантливите, дори в извън учебно време съм склонен и им обръщам внимание, старая се, ако трябва да се рамкират, примерно за изложби, да им помагам, да ги водя, да ги рамкираме картините, да довършваме, да редиме и изложбите, това, което рисуват, да им помагам, да им пускам за филми в тази насока, тяхната, която тематика. Така че това ми е главният подход, индивидуално. Петя, знаеш ли какъв е пазара на изкуството у нас? Счита се, че пазарът на изкуство е предимно съсредоточен там, където са икономически по-добре развити страни, като Англия, Германия, Америка. Това притеснява ли те по някакъв начин, че пазарът на изкуство в България е свит? Смятам, че в България има много талантливи учени, деца, хора, не само деца. Да. И във всяко едно отношение можем да се развиваме по най-добрия начин, ако го искаме. Това, че САЩ, Англия или други държави са по-добри от нас, не значи, че ние можем да бъдем на заден план. Можем да се развиваме, стига да го желаем. Защото някои от твоите връстници се притесняват и всъщност се ръководят в своите желания и намеренията за образование точно от това. От какво има нужда? От пазара. За това ти задавам този въпрос. Не всичко е пазар. Смятам, че трябва да правим всичко за удоволствие. Господин Филипов, вие какво съветвате учениците? Пазарно изкуство в България няма или аз напротив, ще ги посъветвам да станат по-комерциални, да се рекламират, да не се срамуват, да не си крият творчество, защото много талантливи деца има, които просто се притесняват да си покажат това, което рисуват, защото някакси има чувство, че се разкриват пред хората и това ги притеснява. Аз ги съветвам, напротив, да се рекламират, да си продават картини, даже ги стимулирам, ако имат, примерно, по роднини, по приятели на роднини. Много случаи такива, които деца ги стимулирам. Ако харесат, примерно, някои картини, казвам, що не я продеш, продай си картината или участвай в някоя галерия. Било то в София, в Пловдив, в Благоевград. Това всъщност трябва ли да бъде част и от образованието на децата, които се занимават с изкуство? Може би трябва да се отпуснат и да се научат, освен че са талантливи, защото твореца принцип е доста така, обикновено го считаме твореца за свит човек. И трябва менеджер, който големите творци с менеджери продават, но ги съветвам да придобият и малко така по-икономическа самостоятелност и така да си внушават своето изкуство в цялото пространство. Не е просто да си остава така между приятели и споделено само в Инстаграм или в Фейсбук с снимки. Къде продължават обучението си учениците от хуманитарната гимназия? Какви са вашите наблюдения? Имаме традиции с Югозападния университет за обмяна ученици, които завършват с дипломната изложба. Имат право да постъпят и в Югозападния университет. Има такава клауза, където там също има много добри преподаватели, има много хубави ателиета, с които стига човек, студентите да му се работи и да иска да научи много неща, може да се възползва. Също така има много ученици, които
искат, нали, се целят и в академии, в София, в Пловдив, главно, нали, повече с тези промишлените изкуства, с дизайн, нали, където виждат, че там има бъдеще, нали, заедно с развитието на технологиите, нали, те ги овладяват в училище и след това смятат, и аз така смятам, че могат да бъдат полезни като творци, които на съвремието, нали, с съвременни технологични средства да изграждат нова среда за живеене и нова естетика, която също и да е базирана и на старата естетика и на желанието да покажат красивото в света, а не, нали, пошлото, не елементарното и кича, а да имат вкус и да възпитават вкус в другите хора чрез тяхното изкуство. Добре, благодаря ви за участието в предаването. Успех желая и на тебе, Петя. Благодаря.